София, квартал Орландовци. Тук от 3 години насам живеят на квартира 34-годишният Асен Щерев и 32-годишната му съпруга Цветелина. Те имат 2 деца – Никола на 2 годинки и Поли на 6 месеца. Само след няколко часа обаче имата ще напуснат това жилище и ще се отправят в неизвестна посока. Нито хазяинът, нито приятелите и роднините им знаят за техните намерения. Няма как, не можем повече секунда да останем. Тук трябва да на всяка цена час по-скоро да изчезнем. Направо от града, ако не и от държавата, ако успея, няма никой да каже къде отивам. Защото не се знае кой може да ме предаде. Изчезвам и почвам от начало, ще измисля нещо. Преди половин година Асен и Цветелина Щереви водят напълно нормален и спокоен живот. Асен работи в голяма строителна компания и печели достатъчно пари, за да се грижи за семейството си. За нещастие обаче фирмата фалира и Асен остава без работа. От този момент нататък за семейство Щереви настъпва тежък период. Много се усложниха нещата. Работих в много хубава фирма, изкарвах хубави пари, обаче рязко фалира. Всички колеги бяха в шок. Просто за секунди. И оттам нататък трябваше да мисля някакъв вариант за оцеляване. Ники нямаше 2 годинки, малко бебе. Цветите първа беше и бременна, чакахме още едно дете, аз не мога да стоя без работа. Трябваше да направя нещо, да изкарам някой лев време, но после ще го мисля. В отчаянието си младият баща прави нещо, за което после цялото семейство ще съжалява. Съблазнен от бързата печалба, той обира склад за електроника и после препродава откраднатата стока. Просто се насметох. Нямаше какво да направя. Опитах се да си намеря нова работа. Но то в момента и преди и сега си е мъртвило. И затова обрах моя склад и... Една седмица след обира, по намерени веществени доказателства от полицията, 34-годишният мъж е разкрит като извършител на обира. В дома му пристига полиция, която обискира жилището и намира част от откраднатата стока. Не знаех нищо за това. Когато полицията дойде у нас, бро, не можех да повярвам. Първо си помислих, че съм се объркала нещо, че това не е възможно да ми се случи на нас. След което Асен всичко ми разказа. Не можех да повярвам, че моето семейство ще преживее това нещо. Знам, че нямаме пари, знам, че сме зле. Обаче, това причина ли е да ставаме крадци? Как са ме спипали? Нямам представа. Мислех си, че всичко съм покрила. Явно не. Обаче няма да забравя Цвети как ме изгледа. Все едно човек съм убил. Асен Щерев е обвинен в извършване на кражба и е осъден на 3 години лишаване от свобода. Да, така е. Издъних се. Признавам. Обаче пак толкова строго да ме съдят за 3 таблета или 5, колко са там някакви дреболи. Има хора, украдоха държавата и се разхождат на свобода. Аз ще държа 3 години. Кой ще ми гледа децата? Никога не съм си представила, че такова нещо може да ни сполети нас. Знам, че сме били в безизходица, очевидно. Обаче как можа да го направи? Трябваше да ми каже поне, аз съм му жена, всичко му доверявам, винаги всичко сме си споделяли. Щяхме да измислим нещо, ако ми беше казал. А той тръгнал сам да се оправя зад гърба ми да прави такива неща. Сега какво? В затвора и децата после ще го забравят. 3 години са това. Поли е бебе. 34-годишният мъж не иска да остави жена си и децата си. До влизането в сила на присъдата му има няколко дни. В паниката си той решава да избяга заедно с семейството си и да се укрие. За съпругата му Цветелина това е поредният голям шок. Когато Асен ми каза, че иска да избягаме, помислих, че е полудял. Как си го представя той това нещо? Ние не сме такива хора, да се крием от закона. Искал да ходим в някакво забутано село и да съдим зеленчуци. Хич не ми се тръгва. Хич въобще не ми се занимава. В същия момент пък не мога да си представя и да останем ние тук сами с децата, пък той да ходи някъде. Колебая се много, но в крайна сметка тръгваме с него. Той ми е мъж и баща на децата, пък какво ще да става? Господ да ми помага и това е. Рано сутринта, няколко дни след влизането на 3-годишната присъда в сила, Асен Щерев се подготвя за бягство заедно с цялото си семейство. Двамата съпрузи са изключително напрегнати.
Това, което им предстои, ще промени живота им завинаги. Тези документи за какво са ти? И без това няма да ги ползваме. Как няма да взема документи? Откъде знам кога ще ми потребват? Ей, как нали те издирват? За какво? Къде ще ги показваш? Да ни хванат. По-добре да ги имам, да ми потребват колко да ги нямам и да се чуда какво правя. Ти престани. Колко играчки мислиш да вземеш? Не мога. Човек, и без това децата ще преживеят страшен стрес с това преместване. Моля ти се, поне играчки да имат. Абе, какви играчки? Моля се, не искам да се набиеме на очи. Ако вземем милиони куфари и багажи, по-добре да се напише на гърба беглец. Спри с това. Аз ли съм ти виновна? Кажи ми. Аз ли съм ти Не виновна? прецаквай всичко. Ако обичаш в момента, действай да събираме и да Какво изчезваме. прецаквам? Ти прецака всичко, не аз. И без това. Какво съм прецакал? Какво си прецакал? Какво правим в момента? Да не би да сме добре. Случайно. Защо според тебе го направих това? Утре ще кажеш памперси за Поли, зимно яки за Никола. Леле, Ти ще аз искаш съм бутушки. виновна. Ти ще искаш бутушки. Аз съм виновна, значи, така ли? Аз за собствения си кеф съм го направил. Айде бяга от отговорност пак. Много рядко се случва с Цвети да се караме нещо си повишиме тон. Просто от няколко дни сме ужасно изнервени. Направо не сме на себе си. Знам, че в много кофти положение се ме поставя в момента с тази глупост, която правих, ама и тя трябва да ме разбере. Не искам да отива в затвора. Децата ми да израснат без мен. Просто изчезваме на някъде и ново начало и така. Никола и Поли все още спят спокойно в леглата си. Те нямат представа какво са намислили техните родители и колко ще се промени животът им от тук нататък. Толкова ми е притеснено, не знам дали ще се справим. Ще тръгваме с децата, не знам къде отиваме. Все пак му вярвам на Асен. Не знам. Мамо, ти си стана. Тихо, мамо. Тихо. Заминаваме без нашите да знаят. Дадоха ни пари на заем, а сега въобще не знаят къде отиваме. Не сме и се обаждали, направо ще откачат от притеснение, като разберат, че сме изчезнали. Айде, дай ръка. Много ще ми липсва този апартамент. Нищо, че бяхме на квартира тук. Много съм си свикнала. Двете ни деца са се родили тук. Ще се адаптираш чудесно на друго място. Всичко ще е наред. Тук почнаха всичките ни проблеми сега. На мен въобще няма да ми по липсва. стълбите, моля те, не ми се чака асансьор. Малко по-тихо. Айде, мамо, по стълбите. Един час по-късно семейство Щереви вече са на автогарата. Асен е купил билети за автобус, който потегля след 40 минути. Екипът ни се опитва да спечели доверието на Асен и да разбере дестинацията им с цел задържането му да бъде най-безболезнено за Цветелина и децата. Но от съображения за сигурност, дестинацията им остава загадка дори за нас. Много хора има, въобще не очаквах, че ще са толкова много. Тихо, дръж се естествено, всичко е нормално. Все едно отиваме на село или нещо от сорта. Не дей да го... Колко пари дали за билети? Спокойно, 25 лева. Ей, как? Всичките ни пари са това. С какво ще преживеем? С какво ще ядем? Не са всичките първо. И второ, няма да караме с тия пари до края на живота си. Ще На почна децата някаква няма работа. никаква храна. Спокойно ще започна работа. Ще Къде изкарвам ще пари на започнеш, мига, бе, на мига. човек, работа? Не се притеснявай. Къде ще започнеш работа? Без самоличност. Ние се крием от закона. Не си ли чувала за сивия сектор? Успокой се. Успокой се. А къде ще живеем? Къде ще е къпа? Отиваме на село. Селата се обезлюдяват. Има изоставени къщи милиони. Бъди спокойна. Ще си направим зеленчукова градинка. Ще си нали? Да, Остави на защото мен. много разбираме ние с теб от зеленчуци, ще си направим зеленчукова. Никой не се е родил научен. Успокой се. Полицай! Полицай, за нас е душа. Моля те, без паника. Моля те, само се дръж нормално. Ще избавиш всичко. Бъди спокойна. Бъди спокойна. Успокой се. Успокой се. Успокой се. Като видях полицая, направо изтръпнах. Представих си как прибират Асен пред всички хора на автогарата и пред децата, пред техните очи. Направо полудях. Не знам как ще издържа. Моля те, застани мирно и не дей така. Държи се нулничево. Как може да знаят за мен, като след 3 дни влиза присъдата в сила? Къде съм тръгнал? Успокой се. Въпреки че мъжът й се опитва да я успокои, Цветелина е обхваната от истинска паника и се разплаква. За да не привлече вниманието на останалите пътници, тя опитва да се успокои в тоалетната. Само това ми липсваше. И Цвети превъртя, не издържаха нервите. Мен и аз не съм много спокоен, честно казвам, ама... Това се прави изнервен сме и двамата вече. След като вижда полицая в чакалнята, Цветелина е на ръба на нервна криза.
Тя има чувството, че всички хора я гледат и знаят, че с мъже и са бегълци от закона. Какво ще правя от тук нататък? Не знам, направо се задушавам. Не знам как ще я карам. Ако се притеснявам така от всеки срещнат, как да мисля? Кога ще тръгнат да ни издирват? Кога ще ни хванат? Направо не знам, не мога така да живея. Не мога такъв начин на живот да водя. Ох. Какво ще се случва от тук нататък? Не знам. Аз не съм свикнала по този начин. Децата, как ще ги гледам? Страшно е просто. По желание на Асен и Цветелина, екипът ни няма да замине с тях и снимките за сега ще бъдат прекратени. Асен обещава да се свърже с нас, когато той и семейството му се установят някъде. 3 дни по-късно съдебната охрана не открива Асен на адреса му. Те се свързват с хазяина на семейство Щереви и го молят да дойде и да отключи апартамента. Коста. Да. Какво става тук, бе? Тук е нещо... Ужас! Да видиме. Влизайте. Ужас. Абе, това е пълно безобразие, бе. Тия хора от 1 месец, даже 2-и месец, не са си плащали найема, нито ми се обаждат и на същото отгоре изчезват яко дим, като разхвърлят всичко и дори не са се взели и целия багаж. От тук нататък нашата задача е да уведомиме прокурора, който изпълнява присъдата, че лицето липсва. Прокурора ще уведоми органите на МВР и те ще организират общонационално издирване. След това полицията трябва да локализира и хване лицето и да го достави в място за излежаване на присъдата. Дончо, какво става? Какво да става? Наемателите пак ги няма. За момент. Вие тук живеете? Да, аз тук живея. Кога за последен път видяхте Асен Щерев? Асен Щерев? 2-3 дена не съм ги чувала. Не знам какво става с тях. Аз съм много изненадана. Съседа Дончо казва, че са заминали. Изнесли са се. Бяхме в приятелски отношения. С Цвети си разменяхме рецепти. Изглеждаха и добро семейство, разбираха се. Пък то какво е станало? 2 дни по-късно екипът ни все още няма новини от Асен и неговото семейство. Междувременно ние се свързваме с родителите на Цветелина Стойчо и Ангелина Баневи. По молба на хазяина, днес те трябва да изнесат останалите вещи от квартирата на Щереви и да я освободят. Цветелина, защо не ни каза къде отива? Трябва да събираме багажа, всичко. Ние. Едно ще са умрели. Милите ме държици, готови деце. Ох, стига вече, стига. Стойчо, Знаем си какво се сполетя. Ще дигнеш захарта, моето момиче. Не дей сега така. Спокойно малко. Не бях. Живи са, ще ги намерим. Спокойно. Къде са? Защо са заминали? Айде, сега ще влезе в затвора. Добре, за 3 години колко? Ще го преживеем. Щяха да дойдат при нас. Щяха да са добре. Знаем го, Асен. Той направи белята и сега изчезна. Ама защо завлече дъщеричката ни? Защо завлече и тези чудни дечица? Какво ще ги прави? Къде ще ги? Без сен съм. Асен няма какво да го обсъждаме. Той направи белята и изчезна. Аз никога не съм го харесвал този човек. Ето какво направи. Докара беля на себе си, докара беля на малките си дечица, а сега и на нас с Ангелинка. Стойчо е ядосан и притеснен. Ще вдигне кръвното. Никога не се е разбирал с Асен. Направо сме съсипани. Аз стягам багажите и полека. Майчице, Боже пази ги, Боже пази ги. Цветелина ще изпати много. Аз се страхувам за нея, защото тя му стана съучастник. Тя участва не пряко в обира,
но в неговото укриване, за това, че изчезна и тя му се поведе по акъла. На следващия ден Асен е принуден да ни потърси за помощ, защото семейството му е в малко село около границата с Гърция без ток, без храна и без питейна вода. Но 34-годишният мъж остава подозрителен към екипа ни и не иска да ни каже точното си местонахождение. По тази причина той предлага да се видим на отбивка от главния път. Много трудно се оказва това бягство. Направо не се издържа. Тук сме отседнали в някаква стара къща, недостроена. Никакви условия няма за живот там. Няма дори питейна вода, нито ток, нито нищо. Да не говорим, че вечерно време става адски студ. Направо не се издържа, завиваме се по няколко дела. Тия деца дали ще се издържат, не знам. Дори Никола вече нещо почва ми се струва да се разболява. Имате ли една цигарка някой? Мерси. И цялото това напрежение и този дискомфорт на Цвети се отразяват много зле, направо не издържа. Постоянно плаче. Това нещо ме побъркват децата, плачат. Никола не е добре, тя плаче. Отделно не мога да им осигуря елементарни условия за живот. Ужасно е. Просто не знам, всичките ни пари свършиха вече, край. Откъде храна ще взема? Това са малки деца. По-леде през 3 часа. Право ужас. Добре, че поне още кърма има. Обикалях тук таме за работа и селото, но това село, за живущите тук няма работа, пък камо ли за мене, пришелец. Направо е ужас. Екипът ни е донесъл на семейство Щереви пълен багажник с храна и вода. Под претекст, че не може да носи всичките провизии със себе си, успяваме да убедим Асен да ни заведе до къщата, в която се укриват. Половин час по-късно вече се намираме в недостроената къща, в която са се настанили Асен и неговото семейство. Сградата е меко казано в окаяно състояние. Дохте, вода носите ли? Благодаря ви много. Никола изгаря. Бързо вода. Не е ли малко по-добре? Не е по-добре. Ела да ми помогне с водата. Гори, изгаря. Сигурно има 40 градуса. Не знам какво ще става, човек. Без паника. Спокойно. Не хапна ли нещо? Ами хапна съвсем малко каша, стига. Обаче това нищо не е за цял ден. И пак той постоянно го унася на сън. Чакай да го... Не, изгаря. Трябва да го види доктор задължително. Просто не се приема. С малко каша без вода изгаря целия втори ден. Няма как да стане. Как няма как? В селото няма лекар, не трябва да отидем до града. Ами ще отидем? Какво искаш да отидем веднага, ме разпознавате и край. Знаеш какво значи това? И какво значи? Предпочиташ да... Детето ни, виж го, втреска е. Що ме хапна, нищо му няма, бъди спокойна. Ти доктор ли стана? Доктор ли стана, че толкова разбираш? Категорично никъде няма да ходим. Казах вече! Какво си ме задърпал? Ще събудим децата. По-тихо говори, мама. Бягането ни от вкъщи беше голяма грешка. Мислех, че това ще оправи нещата, обаче се оказа тъкмо обратното. Живеем в страхотна мизерия. Асен е станал коренно различен човек. Въобще не мога да го позная. Просто кара се, крещи, държи се с мене ужасно. Живеем в пълна мизерия, студ, ад. Нямаме нито топла вода, нито ток, студено е навсякъде. Няма къде да пера, няма къде да готвя, да сменям на малката памперсите. Искам да се прибера и да се изкъпя и най-вече да заведа Никола на лекар. Трябва да заведем детето на лекар, няма как. Никакъв лекар. Как никакъв лекар, моля те? Нищо му няма, никъде няма да го водим, това е положение. Асене, не мислиш трезво в момента, моля те. Помисли трезво. Детето е болно. Не знам, може би ще е фатално. Моля те, помисли... Какво има да мисля, бе? Нали като отидем и веднага ще ме хванат, 3 години ще сме разделени. Това ли искаш? Ти май точно това искаш, ми струва, а? Какво искам точно? Какво имаш предвид, бе, човек? Какво имам предвид? Намираш си някой нов и почвате от начало и така е. Така стават нещата. Чувал съм ги аз. Много добре. Моля те, помисли трезво. Моля те, виж къде съм дошла заради тебе. Виж, децата си излагам на страхотен риск. Добре, ако ще ми мрънкаш, само по-добре да не беше идвал. Моля те, Аселе, моля те, помисли си. Моля те, хайде да отидем на лекар. Моля ти се. Чакай, спокойно. Добре, вече не ми издържи на мен нервите. Всички се побъркаме в този кошмар.
А и Цвети малко повече смелост очаквах от нея. Тя реве за всяко нещо. Абсолютно за всичко. Откакто сме тук, не е спряла да реве. И Никола, и той сега ще се разболее точно. Да се чудим какво да го правим. Няма къде го заведем на лекар. А трябва. И искам да ги някъде, поне тя да отиде с него. Аз няма нужда да се появявам. Тя пък е страхлива. Веднага ще ми изпее всичко. Само да я притиснете толкова мъничко и веднага изпела всичко и ще ме веднага ще... Край. На следващата сутрин атмосферата в къщата на семейство Щереви е малко по-спокойна, тъй като има храна, Асен изглежда ведър и екипът ни обмисля как да изведе Цветелина и децата вън от опасност. Но плановете ни отново се объркват. Уникално. Кое е уникалното? Човекът е гладен, Пустика. всичко му е вкусно. Да, бе, да. Абе, лютеничка. Лютеница е хляб, много вкусно. Абе, с хич. Ще видиш леко. Леко ще се нагласи всичко. Се устроиме тука. Даже аз днеска... Сега като хапна направо и тръгвам към селото да видя пак за някаква работа. Време ти е, да. И аз така мисля, че няма да изкараме още дълго така. Днеска имаме храна, ама... Ние да изкараме докато Утре. стане това. Нали, ще почна отзад, сега ще прекопая, като се върна директно, прекопавам да се освежи. И ще се насъдиме как живеят хората на село. Доматки, краставички, морковче, Ти си маганоз. луд човек. Кога ще копаеш, ще съдиш? То не е така да се гледат зеленчуци. То си има време, всичко, сезон. Имам чувство, че нещата отиват на добре вече. Какво толкова? Не е нещо сложно. И ние можем да свикнем да живеем на село. Хората как карат с по една пенсийка, ние с какво сме по-различни. Просто трябва малко да се ограничаваме, свикнем на по-скромен живот. И всичко ще се оправи. Ще си посадиме някакви неща. Ето, шипки има. Тук гъмжи от растителност. Благоприятна почва е. Така че, мисля, че може да се справим. Сега си мислил глупости, ами мисли как ще заведем Никола на лекар. Това е важното. Зеленчуци ще ми съди. Погледни как спи като пътен. Детето си екстра. Спи, ама е болен. Има нещо. Асене, полиция сигурно. Някой мърда там. Как ни долу? Оле, ужас. Хванаха ни. Вие сте ги извикали, нали? Вие сте. Знаех, че никой не го загрени. Асене, стига с Кой много? нож. Стига, те ни помагат. Моля те, махни ножа, махни ножа. Абе, жена. Куче е това. Ох, Полиция, жандармерия вече... скарах ти я къла. Ама какво му става на Асен? Да вади нож на хората. Той не беше такъв човек. Сега е супер странен. Преди правеше на път на мравката, деца вика, сега въобще не са добре нещата. Усещам го. Няма да се оправим. Екипът ни забелязва, че психическото състояние на Асен е изключително нестабилно. Страхуваме се, че ако извикаме полиция, той може да посегне на Цветелина и на децата. Решаваме, че е най-добре да се посъветваме с родителите на Цветелина. На следващия ден екипът ни отново се среща с родителите на Цветелина. Те току-що са били разпитани от полицията по повод бягството на дъщеря им и зет им. От полицията бяха тук. Разпитваха за децата, ма ние нищо не знаем къде са. И съседите видяха. Боже, какво доживяхме. Стойчо вдигна кръвното. Просто не знам какво да... Какво ни тормозят нас старите хора? Какво съм виновен аз, че един разбойник ми завлече децата? Като иска да бяга, да си бяга сам. Защо трябваше да ми завлече семейството? Въпреки че родителите на Цветелина са изключително притеснени и оплашени, решаваме да споделим с тях част от информацията, с която разполагаме. Надяваме се заедно да измислим начин да помогнем на Цветелина и децата. Как така? Без вода? Без ток? На това място тези малки деца? Какво ще ги правиме? Какво ще ги правиме? Този разбойник пак ни завлече детето. Ама Цветелина е виновна, защото му се поведе по акъла. Цветелина е виновна. Знаеш ли каква е тя? За всичко слуша Асен. Ако бяхме възпитали по друг начин, разбирам. Обаче тя винаги го слуша. Но виж какво, тя така или иначе е толкова добра майка, че тя никога няма да си остави децата. Аз мисля, че е по-добре да тръгваме и да си ги доведем. Да си ги вземеме тук. Да, Никога не сме им отказвали помощ.
Ето, имаме възможност, ще ги прибереме тук. Хайде. Не, няма да хода никъде. Няма да хода никъде. Не Знаеш знаем. какво стана предишния път? Искаш пак да станат скандали с съседи, да се разправяме пред хората, да слушат съседи, непознати, познати, всички, да се правиме. Няма да хода никъде. Тук ще стоиш. Няма да допусна Стойчо да тръгне на някъде. Те никога не са се разбирали с Асен. И просто не знам сега къде ще отидеме, какво ще правим, защо трябва да ходи. Така или иначе те няма да се разберат двамата. Но ми хрумва идеята да напиша едно писмо на Цветелина и да го пратя по екипа. Тъй като и го дадат, се надявам Цветелина да се вразуми. Ден по-късно научаваме, че положението на семейство Щереви е станало още по-тежко. Изненадващо са се появили собствениците на изоставената къща и са ги изгонили заедно с децата. Най-лошото обаче е, че малкият Никола вече е много болен. Щереви се свързват с нас и ни молят да дойдем в гориста местност близо до селото. Отиваме твърдо решени да изведем Цветелина и децата от гората и да помогнем на болния Никола. Помагайте, моля ви се. Имам нужда съдействие, само на вас мога да разчитаме в момента. Никола дигна температура, не знаем колко е, нямаме с какво да измерим, термометъра загубихме. Много е висока, гори. Може да измислим някакъв вариант, вие да го заведете до болницата, да го прегледат. Абе ти лут ли си? Как ще го оставим на тях? Той е с 40 градуса сигурно температура. Нали в болницата ще го заведат? Ма как ще го остава без мене с непознати хора? Спокойно, ще отидеш после. Не, абсурд, няма да остава детето с непознати хора. Отидем ли там? Защо сме търпяли всичко това до сега? Ти си страшен егоист, наистина не мога да те позная вече. Не мога да повярвам на ушите си. Асен искаше да оставим детето на екипа ви и да го карате вие в болницата. Страшен страхливец, безотговорник е станал. Това е просто смешно. Айде, мамо, качвай се. Отиваме с чичковците, мамо. Айде, мамо, тук съм. Тук съм. Ти идваш ли с нас? Тати няма да идва, мамо, с нас. Мене търсят. Идваш ли с нас? Няма ли да се оправиш без мен? Мене търсят все пак. Айде. Ето и мама, сега е мама тука. Мама е тук. Не мога да повярвам, че го направи това за пореден път. За да поема отговорност към мен и към децата. Сега ме остава да се оправям сама в болницата. Пълен безотговорник. Пълен безотговорник. Трябва малко да потърпиш, мамо. Сега отиваме и ще се оправиш. Мама ти обещава, че всичко ще е наред. Не знам, паникьосах се. Ако ме хванат, още тази вечер съм в затвора. Да не говорим, че собственици на къщата могат да се обадили вече да ме търсят и да са наблизо. Цвети ще се оправи с децата, нали са в сигурни ръце, в болницата все пак. Малко по-късно Цветелина и децата вече са в най-близката болница. Никола е прегледан от дежурните лекари. Оказва се, че състоянието му е доста сериозно. Никола е с пневмония. Сигурно е настинал в онази къща и като не взехме мерки веднага се е влошил. С Поли трябва да останем с него. Ще го оставят в болницата да го лекуват. Ние двете оставаме също тук, защото нямам избор. Съжалявам, трябва да вървя. Състоянието на Никола е опасно и може да доведе до сериозни последици за здравето на детето. Цветелина не може да спре да се обвинява, че е послушала мъжа си и е въвлякла децата в този кошмар. Това никога няма да му го простя на Асен. Заради него не доведохме Никола на време в болницата. Мислех, че е добър баща, той е бил страшен егоист. Го бяхме довели на време, нямаше да се случи това. Ако нещо се случи сега с Никола, лично ще го намеря и ще го убия. В затвора ще ида да го намеря. От няколко часа Асен настойчиво се опитва да се свърже с жена си по телефона. Тя обаче не отговаря. По тази причина той решава да се види с нас, за да разбере какво е състоянието на Никола. Когато разбира, че синът му е прият в болница, Асен рухва психически. Аз съм пълен идиот. Сега детето ми е болно заради мен. И аз се превръщам на практика в най-лошия баща, заради простотите, които правят, детето ми е болно заради мен. Направо имам чувство, че не заслужавам да живея. Оставете ме малко. След като Цветелина и децата са на сигурно място далеч от Асен,
Екипът ни решава, че е крайно време той да се предаде на полицията. Но Асен взима своето решение сам. Това не мога да продължава повече. Можеше да се получи. Трябваше да се получи. Край. Взел съм си решение за себе си, така че ще си понеса последствията, така ми е писано, явно. Всеки трябва да си носи отговорност за действията. 34-годишният баща моли екипа ни да го закараме в болницата, където е настанен синът му. След половин час вече сме там. Асен влиза със свито сърце в стаята на Никола. Здравейте. О, кой се сетил, че има болно дете? Тук съм, мам. Тук съм. Чакай малко. Кой се е сетил? Сега му тъкмо му свалиха температурата. Виж, че дори плаче от Изследване тебе. да вземем детето. Добре. Хайде. Толкова излезе вече. Какво казаха лекарите? Не ме пипай. Не е добре. Детето още една седмица трябва да стои тук на антибиотици с пневмония. Ако го бяхме довели... Да, очудваш ли се? Ако го бяхме довели по-рано, нямаше така да се случи, ама ще се кали. Много се кали. Пневмония хвана. Страшно много ме разочарова. Не мога дори да те гледам. Нещо няма начин да не... Не ме пипай, моля Нещо, те. каквото и да е, кажи нещо. Какво Нищо мога да вече направя? не Знам, можеш че да мога направиш, свърша. освен да се разкараш от мен и от децата. И от живота ни. Моля те. Остави да ни. се разкарам? Е така, остави ни. Взел съм решение да се предам. Ще се върна в София сам. Ще отида директно при полицаите. Няма проблем. Така ще е най-добре за всички. Личе си, че Асен се разкаива, но вече е малко късно за това. Обичал го и сега го обичам по някакъв си мой начин, но децата си обичам повече. Решил е да се предаде, така е най-добре за всички. Okay. Тати, скоро ще си дойде. Много ви обичам. Много ви обичам. Цвети. Съжалявам, Цвети. Не исках. Просто исках да си останем заедно четиримата. Върви! Цвети, не съм я виждал така никога. Не е била толкова стояла сега към мен. Как ще издържа в затвора, като знам, че няма и кой да ме изчака отвън? Малките ми деца, те няма и да ме помнят. Ако тя така сега се държи към мен, нито на свиждане ще ми ги доведе, нито нищо. Няколко часа по-късно Асен вече е в София. Той смята да се предаде на властите в най-близкото полицейско управление. Много по-трудно, отколкото си го представях. Малко още ще се порадвам на чистия въздух, че... 3 години. 3 години няма да мога свободно да се разхождам по улиците. Но поне Цвети и децата да бяха тук да ме изпратят. Аз съм си виновен, всичко прецаках. Още на същия ден Асен е отведен в Централен софийски затвор, където ще прекара следващите 3 години от живота си. Седмица по-късно малкият Никола е изписан от болницата. Цветелина няма друг избор, освен да отиде в дома на родителите си. Честно да ви кажа, не знам как ще реагират. Много се притеснявам. Хем ги излъгах, не им казвах толкова време истината. Сега знам, че няма да ме върнат, но не знам с какви очи ще ги погледна просто нашите. Не знам. Ела да видиш, баба. Ела да видиш, баба. Мамо! Цвети!
Мамо, здравей! Мамо! Ох, миличката ми, къде бяхте, бе? Стойчо! Не питай къде бяхме. И аз не знам вече. Мами, ни захарчета, мамо. Тя заспа. Айде, мами. Никола, ела. Стойчо! Къде бяхте, бе, мамо, толкова време? Миличката. Влизайте, ела, Никола. Къде бяхте, бе, чедо, ни изкарахте? Здравей. Добре дошли, моите момиче. Хайде, влизайте. Мамо, милички. Ако знаете къде сме били и какво ни се е случило просто. Миличката, здравето ми взехте, Свети, да знаеш, мамо. Крихме се от полицията. Никола беше болен с пневмония. Бяхме в болница. Сега как е? Сега вече е по-добре. Свали температурата. Асен? Той няма. Асен отиде в полицията. Предаде се. Не се очудвам. Предаде се. Той най-после се сети как мамо. ще постъпи един истински мъж. Разбра, че няма да стане. Баща ти вдигна кръвно. Съжалявам всичко, което ви причиних. Просто наистина много съжалявам. Като видях Цветелина на вратата, много се зарадвах. Не можех да спра да прегръщам децата. Забравих за всичко. И за това, че бях сърдита на Цветелина, забравих за полицията. Обичам ги. Има баница. Готвено нещо. Искаш ли да направя набързо мусака? Да, каквото и да е, всичко ще ядем. Айде сега, Никола! Бягството беше голяма грешка, но Цвети вече го осъзна. Сега разбирам, че ще е много трудно с две деца и с мъжа в затвора и без работа за сега. Ние ще помагаме доколкото можем, но тя трябва да си помогне сама. Въпреки надеждата на младата майка, че всичко от тук нататък ще бъде наред, големите проблеми за нея тепърва предстоят. Цветелина е извикана на среща в отдел за закрила на детето. Оказва се, че служителите в Агенцията за социално подпомагане са били информирани за тяхното бягство и смятат, че здравето и животът на децата са били застрашени. Ами ето за какво става въпрос. Ние в агенцията разгледахме вашия въпрос и преценихме, че с бягството си от закона и с укриването сте поставили в опасност живота и здравето на децата ви. Синът ви е бил в болница, нали така? Да, така е, но откъде знаете всичко това? Съпругът ви се е признал всичко, когато се е предал в полицията. Добре, вижте сега, всичко това е минало. Ние сега сме добре, съпругът ми е в затвора, а аз и децата живеем при родителите ми и сме отлично. Чувстваме се много добре. Не е в това въпроса. Вие нямате жилище, нямате доходи, съпругът ви е в затвора. Агенцията за социално подпомагане прецени, че ще трябва да ви лиши от родителските права. Това е пълен абсурд. Какво иска да каже тя? Че не ставам за майка на моите собствените си деца ли? Мъжът ми е в затвора. Сега, ако ми вземат и децата, аз наистина няма за какво да живея. След като разбира, че срещу нея ще бъде заведено дело за ограничаване на родителските права, Цветелина решава да се консултира с адвокат. Родителите я придружават за морална подкрепа. Вие имате един добър родителски капацитет. Въпреки всичко, има опасност съда да ограничи родителските ви права. Имаме ли някакви шансове? Има, защото трябва да се докаже в една максимално позитивна светлина по делото, че тя се грижи за децата, реално не ги е поставила в риск по отношение на техния живот, здраве, възпитание. Трябва да се докажат и подбудите за осъществяването на това бягство. И в крайна сметка при една такава ситуация съда може и да не ограничи родителските права. Но от друга страна е възможно да се постанови настаняване на децата и главната ни цел ще бъде те да бъдат настанени при вас двамата като техни баба и дядо. Да. Разбира се, да, може. Имате ли възможност да се грижите за тях? Имаме. След срещата с адвоката съм малко по-спокойна. Дори да ми ги взема децата, поне ще ги дадат на мама и на тати и ще са при семейството отново, но ако решат да ги дадат в дом, просто няма да го преживея това. Разбира се, че с Точо ще вземем децата при нас. Ако трябва, ще се преместим в друго жилище, по-голямо, или пък ще им направим отделна стая, но няма да допусна децата да отидат при чужди хора. Софийски районен съд.
Днес ще се гледа делото за ограничаване на родителските права на 32-годишната Цветелина Щерева. От това дело зависи кой ще се грижи за двете й деца от този ден нататък. Цяла нощ не съм спала от нерви. Дори сутринта събудих децата по-рано, защото не знам какво ще се случи с тях. Не знам какво следва от тук нататък, кога ще ги видя отново. Просто съм притеснена много. Хайде да вървим, че издържам. Никой не знае какво ще реши съдът. Дано всичко да се развие както трябва, защото иначе Цвети ще се срине. След 45 минути заседанието приключва. Съдът е взел своето решение. Цветелина Щерева ще продължи да упражнява родителските права над Никола и Полина. Олекна ми. Никола и Поли остават при нас, при мене. Просто толкова съм щастлива. Най-незабравимия миг в живота ми е това. Не мога да повярвам. И на мене ми е олекна на душата. Стомаха ми се беше силна топка преди да чуя съдебното решение. Миличката ми е страхотно. Ела да поздравим адвоката. Много ви благодаря за всичко, което направихте за нас. Няма защо. Благодаря. Делото се разви по възможно най-добрия начин за моята клиентка. Успяхме да докажем нейните родителски качества, както и че тя не е действала против висшия интерес на своите деца. В резултат на което съда постанови децата да останат при нея, като отхвърли искането за ограничаване на родителските й права. В този момент изпитах голяма благодарност към съдбата, към Господ, към всичко. Просто всичко ще се нареди от тук нататък. Вече, щом знам, че децата са с мене, с всичко мога да се справя, всичко ще преживявам. Най-важното е, че сме тримата заедно и че те са живи и здрави. Аз най-сърдечно и искрено ви благодаря, наистина. Аз съм особено щастлив, защото няма нищо по-хубаво от това две деца да останат при своята майка. Благодаря ви, господин. Ще отидем ли да се почерпим сега по случай добрия повод? Хайде, за което? Разбира се, агенцията ще продължи да наблюдава госпожа Щерева и децата. Тя е доста загрижена за тях. Ми направи впечатление. Така че мисля, че децата ще бъдат на сигурно място при нея, но ние ще ги държим под око и ще ги наблюдаваме. Шест седмици след заседанието, Цветелина вече е започнала новия си живот. Тя си намира работа като продавач-консултант в козметичен магазин. От 2 седмици има и нова квартира, където живее с двете си деца. Когато Цветелина е на работа, родителите й се грижат за Поли и за Никола. Къде е на мама детето? Здравейте, мами! Какво правиш ти? Играе с количките? Да, като я видя тази количка в магазина и не искаше да излезе без нея. Ама нова количка ли имаш ти? Да. Кой я купи, мама? Другата там ли отишла? Дай на мама на толкова. Чувството е страхотно. Заедно с Тойчо гледаме децата. Малко ни е странно. Отново памперси, беберони. Но смятам, че ще се справим с ситуацията, защото внуците са нашата радост, нашето щастие. Право, не знам какво ще правя без вас. Как беше Толкова на работата? неспокойно. Страхотно беше на работата. Взех първата заплата. И сега съм планувала за днес. Отиваме на сладкарните. Цвети е вече много по-спокойна. Взима си решенията самостоятелно. Тя толкова време се слушаше само в думите на Асен, само него слушаше, сега вече е една самостоятелна личност. И децата се чувстват добре, живеят с нас радостно. Ники от време на време пита за баща си, ама все още е твърде малък, за да му обясняваме каквото и да било. Въобще, радвам се, че децата свикнаха с нас и се радвам, че Цвети вече е друг човек. Вече съм много по-спокойна. Чувствам се в свои води. Ходя на работа, чувствам се полезна там. Много е хубаво. Децата са добре. Спокойна съм също за тях, защото ги оставям при родителите ми. Много ми помагат. Просто дай Боже всеки му такива родители. Ходих няколко пъти при Асен. Поиска ми снимки да му занеса на децата, да ги види.
Уж се разкаива за случилото се, но не знам аз как да го тълкувам, не му вярвам вече. Хем ми е мил, като се сетя какво сме преживели, хем пък му нямам такова доверие. Не знам, времето ще покаже. Една грешка, провокирана от финансова безизходица, напълно променя живота на едно младо семейство. Един баща влиза в затвора, а жена му за пръв път трябва да се справя сама и да поема отговорност, без да има мъж. И за двамата обаче изводът е само един. Бягството никога не е решение на проблемите ни.